Четене от Евангелието от Лука. А когато се изпълниха дните на очистването й, според Моисееви закон, донесаха го в Иерусалим, за да го представят пред Господа, защото така е писано в закона Господен. Всяко мъжко, което разтваря отроба, да бъде посветено на Господа и да пренесат жертва, 2 горголици или 2 гълъбчета, според реченото от закона Господен. По това време в Иерусалим имаше един човек на име Симеон. Този човек беше праведен и благоволен и чакаше утехата на Израил. И Светия Дух беше върху него. На него бе предсказано от Светия Дух, че няма да види смърт, докато не види Спасител, изпратен от Господа. Напътстван от Светия Дух, той дойде в Господния храм, когато родителите донесаха младенеца Исус, за да извършат на него обичая по закона. Взе го на ръце, прослави Бога и каза: сега, владико, твоя слуга може да си отиде в мир, както бе думата ти, защото очите ми видяха спасението, което ти си приготвил пред всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. А Йосиф и майка му се чудиха на думите, които се говориха за него. И Симон ги благослови, като каза на Мария, майката на Исус: ето, този младенец ще е причина за гибел и въздигане на мнозина в Израил и ще бъде предмет на противоречие, за да се открият помислите на много сърца, а на тебе самата скръбта за него ще пронижи като меч душата ти. Тук беше Яна пророчица, дъщеря на Фануил от Асировото племе, достигнала до дълбока старост. Тя беше преживала с мъжа си 7 години след моминството си и сега вдовица на около 84 години не се отделяше от храма, служейки на Бога с пост и молитва денем и нощем. В това време тя се приближи, като славаше Бога и говореше за него на всички, които очакваха избавлението на Иерусалим. Когато свършиха всичко според закона Господен, те се върнаха в Галилея, в своя град Назарет. А младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост и Божията благодат беше върху него. Това е Слово Господне. Ето, брата и сестри, това е Евангелие от празника на Светото семейство, което се чете в неделя, ни кара да се замислим към един период от нашия живот, който е старостта. Разбира се, може да се говори много неща в това Евангелието, но аз съм избрал този фокус. И за начало ще цитирам един италиански свещеник, Епикоко, който беше в България и ни направи духовни упражнения. В неговата книга Пътуване с Енея той пише за синдрома на Саул. Знаете историята на Саул и Давид. И може да противопоставим Саул и Давид с Симеон и Исус Христос в това Евангелие. Епикоко пише: старецът или възрастният човек, който завижда на младежа, винаги превръща възрастния човек в преследвач. Именно това е историята на Саул и Давид. Може да го наречем този комплекс на Саул. С този комплекс се сблъскаме винаги, когато по-възрастният влиза в конкуренция с по-младия. Той се проявява преди всичко като желание да възпрепятстваме по всякакъв начин инициативите на тези, които идват след нас. По този начин младостта се преживява като нещо, което предизвиква гняв. По този начин човек винаги обезценява инициативата, избора и възприема по-младия като антагонист, като някой, който иска да ме измести, който иска да ме отстрани от трона ми, който иска да открадне сигурността ми. Да преследваш по-младия означава да направиш живота му невъзможен, да смажеш мечтите му, никога да не му дадеш възможност да стане възрастен, да изпразниш отговорностите му, да омаловажиш избора му и визията за нещата. Живеем в общество, в което понякога на възрастните хора, които заемат решаващи позиции в различни институции, им е трудно да отстъпят, да се отстранят, да си тръгнат, за да направят място на новото.
Те постоянно живеят в противоречие с антагонизъм по отношение на промените и по всякакъв начин се опитват да ги забавят, колкото се възможно повече, макар че живота и фактите показват, че трябва да се направят тези промени. По този начин се сблъскаме с един негенериращ възрастен старец, който почти никога не успява да възпитава хора, които заемат неговото място. Той винаги само се възприема като незаменим абсолют и основно се наслаждава на своята незаменимост. Точно при такъв сценарий виждаме провала на приемствеността в политиката, в културата, в училищата, в семейството или в църковната среда. Основни институции остават заложници на възрастни, които не са в състояние да приемат края на своята роля, а в случая и ограничеността на своята власт. Но по този вид зрялост или на възрастни хора означава, че всичко добро, което този човек, възрастен човек, старец е направил в живота си, в даден момент се унищожава от подобно поведение. Това е пораженческа нагласа, която разрешава това, което човек е градил в продължение на много години. По този начин доброто, което човек е направил, се затъмнява от това противоречиво свидетелство. Следователно, човек вече не може да цени дори доброто на този човек, защото той се е превърнал в преследвач, тиранин, убиец, макар и в символичен смисъл. И това е относно Саул, възрастните хора, които много често може всеки от нас да попадне в тази ситуация и да видим разликата в отношението на този Симеон. Симеон от праведника от Новия Завет. Кои са тези характеристики? Първата характеристика на Симеон, че той е благочестив човек, че той е чист по сърце, защото, както казва в блаженството Исус Христос, блажени чистите по сърце, защото ще видят Бога. Ако сме привързани към идолите, макар и да ходиме на църква, умът ми и сърцето ми върви в друга посока. Няма да разпознаеме Словото, което идва при нас и този призив, който идва от небето. Така че Симеон е много внимателен и чист по сърце. Другата му характеристика на Симеон е, че той чака утехата на Израил. Той знае да чака. Той продължава да вярва в Словото на Бога. Макар че са трудни времената и макар че за разлика от много хора, които заради трудностите или кръстовете или страданията и така, макар че получих обаждане, така че стигнахме до втората характеристика на Симеон, който не е загубил надежда и мечтата в живота си. Трета характеристика на Симеон, че той Светия Дух е негов съветник, който говори на неговото сърце, особено на неговото чисто сърце. Той е внимателен какво му предлага Духът. Той му дава и мислите му, и неговите решения идват именно от диалог със Светия Дух. Другата характеристика на Симеон е той е човек, който гледа напред с дух, гледа към бъдещето, не се обръща назад, или ако се обръща назад в миналото, той се обръща без да съжалява за нищо. Именно Светия Дух ти дава тази мъдрост. Той знае да остарява.
Той не иска да се подмлади. Той изпълнил мисията си, изпълни живота си със смисъл. Той не роптае срещу злото, което вижда около себе си. Той знае добре, че човек е слаб. Някои са чувствителни по-чувствителни към Бога, други по-малко чувствителни към гласа на Бога. Той не се обижда, не се оплаква, не обвинява света за старостта си. Той знае, че не е млад. Той не обвинява никого за болешките си. Щастлив е, защото е придал смисъл на живота си. Той е смисъл живота си, защото винаги се оставя да бъде воден от потиците на духа. Той приветства бъдещето, приемайки Исус в пригръдките си. За да разберем този жест на Симеон праведния, че той представлява целият народ на Израил. Той е верен на Божието Слово, на обещанията. Той знае, че Бог е верен, че Господ е верен. На Словото на Бога той е верен. Гледа цялата история на Израил през тази призма. Той очаква изпълнението на Господните обещания. И този жест е много показателен, взимайки Исус в ръцете си. Той приветства по този начин в обятията си това обещание. И той е образ събирател на целия Израел. За разлика от неговите сънародници, които чакат Месията, но са толкова свързани с традициите. Не разбират нищо ново. Новото, така както много от нас не разбираме какво става в църквата, особено не виждаме тази голямо богатство, което последно време в църквата е Божието Слово, което наистина ехти в нашите църкви. Може да го разбереме. Трябва да го вземе в ръцете си тази новост на Божието Слово. И накрая той свършва с един хим и моли Бога да освободи слугата си. Защото животът му е пълен. Той не се страхува от смъртта, тъй като е живял пълноценно. Той казва в крайна сметка: аз съм щастлив, завърших живота си, развържи ме. Неговите очи в крайна сметка виждат и докосват това обещание. До края на сетния си дъх. Той не е като някои пенсионери, например, много хора, които излизат в пенсия, не знаят какво да правят. И много бързо умират. Именно защото не виждат надежда. Докато библейският човека на Словото, до края на живота си вижда всеки момент като една мисия. Така че за библейския човек, за Симон, няма пенсиониране. Той до края на живота си очаква. Така че надеждата и Божието Слово е негова цел, негова храна. Така че тези два образа, Саул от Стария Завет и Симеон от Новия, две фигури, които могат да ни покажат как да остаряваме и как да живееме в църквата в отношение и нашето отношение с Бога и с младите около нас, какво трябва да бъде. Амин.